Здравейте! В днешното видео ще изследваме 4 обекта за метеоритни свойства и характеристики. Първо ще пробваме с магнит. Както виждаме, има наличие на желязо. Вторият обект също е магнитен. Третият също има наличие на желязо. Четвъртият и той. Така. Сега да започнем да оглеждаме всеки един от тях. Тук виждаме една особена структура с едни малки дупчици. Има гладка част, ето я. Тук също. Тук има черна основа. Може да се предположи, че това е метеорит. Тези малки отвори тук, и тук, и тук, и тук, и тук, както и тези повърхности тук от страна, ни говорят, че това е шлак. Да, това е шлак. Между шлака и метеорита е в това, че шлакът е крехък. Разбира се, този шлак е по-тежък от 0,7, което му е характерното тегло, защото има повече метали в него. Но си остава шлак. Много лесно може да проверим това, без да замерваме относителното тегло. Просто взимаме едни обикновени клещи и отчупваме едно парче, където ни е удобно. Ето така. Да, обаче не иска. Да. Общо взето се рони. Ето го. Това е шлак. Вторият обект, както казахме, също има наличие на метали в него. Магнитен е. Отново забелязваме характерни отвори, каквито има шлака. Разбира се, има и метеорити, които изглеждат така. Разликата, че шлакът, както казахме, е много крехък и той се чупи лесно. Отново взимаме нашите клещи и опитваме да провериме. Ето. Това е шлак. Вторият обект също изглежда и много прилича на метеорит. Има малки характерни отвори, но има и метеорити, които имат подобни отвори. Да не се заблуждаваме. Така.
Какво виждаме тук? Тук също имаме някои плоскости и може да потвърдим, че това е метеорит. Но преди да сме сигурни напълно, отново проверяваме. Избираме си едно крехко място, например, и се опитваме да го отчупиме. Ако се счупи и е крехък, 100% шлак. Отчупи се. Това е шлак. Ако е истински метал, няма да може да го отчупите. Така, четвъртият обект на пръв поглед има същите метеоритни характеристики, но както виждаме тук вече има отчупено парче. Тук имаме характерни характеристики шлак. Подобни такива места върху метеоритите няма. Отново взимаме нашите клещи и избираме някакво подходящо място. Да речем тук. И ето, то се рони. Това също е шлак. Шлак, в който има повечето желязо, остатък от метеорологична промишленост, и на пръв поглед изглежда на метеорит, но си е шлак. Интересното е, че в района, където са намерени тези 4 обекта, няма метеорологична фирма или някакво метеорологично производство, но това не е чугун. Това също не е чугун. И 4-те обекта са шлак. Независимо, че на пръв поглед изглеждат на метеорити, това си е чист шлак. Целта на видеото е да ви покажем 4 различни вида шлак, 4 съвсем различни видове, с много различно съдържание на желязо в тях. Процентното съдържание е много различно в 4-те. И много често се бъркат с метеорити. Но ето тук също виждаме дупчици. Ето тук. Не знам дали се вижда добре. Такива неща в метеоритите няма. Обикновено желязото в метеорита е по-плътно. Разбира се, може да има пукнатини, може да има шупла, но по принцип това е рядкост. Желязото, космическото желязо си е чисто и плътно. Това е за сегашното видео. Нашият анализ приключи. Абонирайте се за канала и очаквайте да анализираме още материали от моята колекция.